Ние сме Мевели Ремо и най-накрая вече имаме чисто нов шоурум в град София. И то не къде да е, а на улица... На коя улица бяхме? Тодор Кожухаров 20. Не го ли запомни вече? На Тодор Кожухаров 20. Не го ли... А, да, това не трябва да го казвам. Извинявай. Добре, нека да влезем вътре. Тук, в нашия чисто нов шоурум, може да намерите изкуство, а не просто кухня за всеки вкус. Кухня, вкус. Нали се сещате шегата? Така да, важното е, че нашите консултанти са много по-мили, забавни и интелигентни от мен. Не мога да направя кухня, която е без термоустойчив плод, господине. Няма как да стане. Разбира се, ще направим всичко, което желаете. Елате при нас и получете безплатна професионална консултация. Да, правилно чухте, безплатна. Освен това, ще получите и страхотно кафе. Очакваме ви. Може ли една чашка вода? Да, 2 лева.